православната църква е определила първия ден на август за прослава на светите седем мъченици, братята Макавей, майка им Соломония и техният учител свети Елеазар. В народния календар този ден поставя началото на така наречените 12 Макавееви дни. До 75-та година преди новата ера, на престола се възкачва Антиох IV Епифан. Той разрушава десетки християнски храмове, измъчва и убива много невинни хора. Жертва на тези събития е и учителят Елеазар, който бил един от първите книжници. След неговата смърт мъченически загинали и седемте братя Макавеи и тяхната майка Соломония. Въпреки че били от знатен род, братята не получили милост. Заради своята непреклонност били убити в един ден. И още по-страшно, това се случило пред очите на майката. Но праведният Божий съд не закъснял и не след дълго цар Антиох се разболял от ужасна болест. Умрял в страшни мъки. Седмочислени стълпове на Божията премъдрост и седем свещни светилници на Божествената светлина. Макавей, всемъдри, превелики мъченици преди мъчениците, молете с тях Бога на всички да се спасят тези, които ви почитат. Добра среща, уважаеми зрители! 1 август е денят на светите братя Макавей. След църковната част на днешната ни среща, сега предстои да преминем към народните традиции, свързани както с този ден, така и с всичките 12 Макавееви дни. Останете, да сме живи, да сме здрави! Дванайсетте Макавееви дни започват на 1 август. Това е началото и на Богородичния пост, който продължава две седмици. Започва на 1 и продължава до 15 август, когато е Успение Богородично. Богородичните пости са предшествани от Богородични заговазни. На 31 юли се заговява от месо и млечни продукти. По строгостта на въздържането от храна, Богородичния пост е по-лек от Великденския, но е по-строг от Петровите и Коледните пости. Още за летния пост след една песен време. Удовольствие,
пасяше, зелена трава пасяше, и без право да пияше. Втората малеле сюрие, дето по подир вървяше, така на трава пасяше, и матнаво да пияше. Третата малеле сюрие, дето най-подир вървяше, за нея трава немаше, ни трева малеле ни вода. Така е, синоле, така е, кога се двама драгова, кога се двама драгова, драгова пак се не взема. Богородичния пост е най-строг в понеделник, сряда и петък. В тези дни църквата препоръчва консумацията само на сурови плодове и сухоежбина. Във вторник и четвъртък са разрешени варени без олио или мазнина гозби, а в събота и неделя се допуска приготвянето на храна с растително масло, олио и зехтин и вино. На Преображение Господне, 6 август, се разрешава риба. А ако Успение Богородично се падне в сряда или петък, също се консумира риба. Основно препитание на нашия народ са били земеделието и скотовътството. За да бъдат успешни тези дейности, от особена важност за предците ни е било времето. А готови прогнози по телевизията и интернет просто не е имало. Затова, за да предугадят капризите на времето, при всяка възможност старите българи са прилагали различни гадателни техники. Правя си труда да припомня всичко това, защото за гадаене са били използвани и 12-те Макавееви дни. Всеки от тези дни старите хора са наричали на определен месец от годината. Винаги започвали от септември. И това не е случайно. На Симеонов ден, 1 септември, се празнува църковната и земеделската нова година.
следващата една минута нека да бъдат особено внимателни зетьовете. Препоръчвам това, защото първият Макавей, 1 август, е популярен и с името Зетьов ден. На този ден всички зетьове отиват при тъста си на гости, носят дарове и целуват ръка. Биват гощавани с вино и пресни питки. След празничната гощавка, най-възрастният зет започва да гони по-младите из кармана. Това се прави с цел да има по-голям приплод при домашните животни. Традиции! Ето още любопитна информация за Макавеевите дни. От нашия народ първият ден от 12-те Макавеи е наречен още Макавей от тиква. Денят се празнува, за да се осигури богата реколта от тиква. И още нещо. Жените тачали празника и за да не им се разраняват пръстите при предене. Знаете, нашите баби са били много сръчни във всички действия, свързани с ръкоделието.
настъпи моментът и за рубриката Народна загадка. Това е първият брой на Да сме живи, да сме здрави за месец август. За това ще трябва да преминем през пълния регламент на рубриката. Започваме с припомнянето на въпроса за месец юли. Юли е седмият месец от годината според Григорианския календар. На името на кой римски политик е кръстен месецът? Верният отговор на загадката. Месец Юли е кръстен на римския политик Юлий Цезар, тъй като той се родил през този месец. На латински месецът е бил известен с името Квинтилис, тъй като петият месец според римския календар, който започвал през март. След верния отговор, сега е моментът и да обявя името на юлският ни късметлия. Вече знаете, пред мен изписани на листчета са имената на зрителите, които през седмия месец на годината се свързаха с нас и дадоха верен отговор. По регламент, само един получава награда и за загадката от Юли това е Габриела Игнатова от град Пордим. Тя ще получи по пощата DVD-диск с народни песни и танци. А сега следва новата загадка. Ето какво ви питаме през август. Какви са участниците в следния диалог? У вас е пораснала соколица. Та сме дошли да я хванем за нашия сокол. Ние не я крием. Тя, като е взела да хвърчи на широко, вече не е наша. Отговорите ви очаквам на адрес. Град Велико Търново, пощенски код 5004, пощенска кутия 27, за Да сме живи, да сме здрави. Както и на телефон 062 62 34 64 или на имейла на предаването djdz@abv.bg. Срок за отговор имате до края на август. Фолклорът за един по-добър свят. Под това мото предстои да се проведе петото издание на световния шампионат по фолклор World Folk. Хиляди участници от цял свят, от различни континенти и държави, етноси, религии и възрасти, наследници на древни култури и носители на националните си фолклорни ценности, ще дадат своя принос за съхраняването на културната памет на човечеството и ще докажат градивната сила на фолклора и позитивността на творческия дух. Петият световен шампионат по фолклор World Folk ще се проведе от 20 до 30 август 2015 година в български курортни селища на Себър, Слънчев бряг, Бургас, Обзор, Свети Влас. Изпълненията ще бъдат оценявани от Международна журираща комисия по системата на Световната асоциация на фолклорните фестивали. Поставените оценки на новите световни шампиони ще бъдат валидни за класиране в световната ранглиста по фолклор. Заповядайте! И през 2015 година Черноморски събор Еврофолк ще даде среща за творческа изява на хиляди майстори на музиката, песента и танца от стотици български и чуждестранни фолклорни колективи. 12-то издание на събора ще се проведе от 1 до 6 септември в българските черноморски градове Приморско и Китен. Черноморски събор Еврофолк е част от музикални празници Еврофолк и е носител на сертификат за качество от Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ. Съборът има състезателен характер и оторизиран квалификационен кръг от системата на Световната асоциация на фолклорните фестивали. Заповядайте, почерпете сили и вдъхновение от музикалното народно творчество. Честит имен ден на всички с името Макавей! Да не забравите да почерпите днес! От тук ви казвам на здраве! Така се разделяме до 6 август, когато ще празнуваме Преображение Господне. До среща тогава!